90-та година по случайност бях наблюдател. Просто чухме, че има нещо вълнение около партийния дом. Бех с най-малката си дъщеря на 15 години и отидохме да видим какво става. Нали? И гледам пламъци и казвам на дъщеря ми, сега ще видиш българското превзимане на Бастилията. Но гледаме, има 20-30 души милиционери стоят с каски, не мърдат. Бех с един журналист френски. Той каза много странно, казва, не реагира никой. Гледам, влизат хора, излизат едни и същи, влизат някакви, така ми се видяха доста лумпени млади момчета, малко си казвам. Но аз стоя, имаше доста хора, си стоят, гледат. И веднага си казах, тук има нещо съвсем не чисто, не нормално в цялата тази история. Сега не знам доколко и Бастилията не е била превзета в Париж по същия начин, така че може и да го сравним с Бастилията. Аз бях казал, че няма да се пава. Помолих момчетата да ходят да гасат. Аз видях какво става. Просто тогава видях какво става и им обещах, че няма да го правя. Бях с шинел, който бях залял. Свалих шинела, останах по къси панталони и по блузка. Ходих, измих се. Просто да им докажа, че няма. И тия, които се бяха заляли, ги помолих и те да свалят дрехите, да се преобличат. За да им покажа, че няма да се пали никой. Някои от тях, след като се съблякоха ли влязоха в партийния дом, защото има от вашите, които са влезли? Не знам. Който е влизал, това си е негова работа. Това не мога да го коментирам, съжалявам много. Не мога да го коментирам, не съм видял. Може да съм чул нещо, обаче това са слухове и това не. Видях по телевизията горящата сграда. Не можех да повярвам. Едва от седмица четях укриваните до тогава архиви по така наречените Трайчо-Костови процеси. Българският вариант на сталинските процеси. Приел го като лично нещастие. Тичах в кръг от милиционер на милиционер, от пожарникар на пожарникар. Гори фотолабораторията. Моля ви се, там е архивът. Качиха се в библиотеката. Гледаха ме с отсъстващи погледи и лениво поглеждаха през рамо. Така ли, обръщаха гръб на огъня. Силно се заблуждавате. Сериозно ви казвам. Вие може да сте имали отделни подобни преживявания, но аз бях на мястото. Цялата нощ съм бил там. Срещал съм се с хората и ви моля да се коригирате, защото подобни изказвания или подобни, как да ви кажа, твърдения въведоха в заблуждение целия висш партиен съвет. И ме разтързаеха, както си знаех. Когато видях да летят сигнатурните картончета, разбрах, че всичко е изгубено. Горяха архивите. Втурнах се напред с вандалите и нищо не можеше да ме спре. Потокът от обезумели хора ме всмука и ме понесе. Никой не ми обръщаше внимание. Грабеха каквото им падне. Отидох в партийния архив на втория етаж. Странно, всички врати бяха отключени и на читалнята, и на хранилището. Влязох в хранилището. Не бяха влизали още тук. Всичко си беше на мястото, подредено в сини картонени кутии, а документите, които четях по процеса на Трайчо Костов, в тумби си папки стояха непипнати зад една врата. Часовникът беше спрял, моят сочеше 3 без 15. Телефоните бяха прекъснати. Нямаше избор, освен да стоя и да пазя. Това е историята, ще стоя и ще я пазя. Ставаше все по-горещо. Чудех се откъде идва тази адска горещина под краката ми. Стана нетърпимо, под мене гореше. Отворих прозореца, влезе задушлив газ, погледнах в коридора, непрогледен мрак. Сградата беше абсолютно опустяла. И тогава осъзнах, че мога да се задуша или да изгоря като Гюро Михайлов на своя пост. Гюро Михайлов пази историята. Всъщност, едва ли някой щеше да разбере. Най-вероятно щяха да ме обявят за лумпен или мародер и с това щеше да свърши. Осъзнах колко нелепо е това и напуснах поста.
сутринта районът около происшествието беше ограден. Наоколо седяха опечалени другари. Изказаха ми съболезнования за изгорелите архиви. Изгоряло е всичко по трайчокостовите процеси, съобщиха ми с тържествена трагичност. Така ли, попитах, кой ви каза? Следователите. Кога бяха успели? Момчета, аз съм свидетел, казах на милиционерите и те ме пуснаха. Малко по-късно, сред този декор, потърпевшата партия щеше да проведе пресконференция. Желаящите граждани щяха да бъдат допуснати да разгледат мястото на престъплението. Минах през цялото гробище. За първи път се движих свободно из градата, без да бъде следена всяка моя крачка и отклонение от зададения маршрут. Една сценка ме беше озадачила. Вървях по коридора в абсолютен мрак. На стълбището просветно от огъня в двора. Насреща ми изкочиха две момчета, тънички, стройни, много пъргави с бели ризи и с нещо топчесто в ръцете. На другия ден разбрах, че са носили парцалени топки. Бяха много възбудени и ме подминаха все едно, бях невидима. Имаха черни маски на лицата. Тогава не знаех, но много скоро видях същите черни маски върху лицата на червените барети. Първото, което исках да разбера, какви бяха онези две стаи от към Дондуков, които най-ярко горяха. Не беше трудно да се разбере. Бяха финансовите служби на градския комитет на партията. Тези стаи са изгорели изцяло, из тях банкови и касови документи, разходни документи и ордери, извлечени от сметки на градския комитет на БСП за 89-та и 90-та. Това е първата. А това е втората стая. Над нея стоях през нощта. Бяха влизали след моето напускане. Разхвърляни, горени документи, но моите папки стояха непобутнати. В протокола по огледа е записано, че в стаите на Централния партиен архив, читалнята и хранилището на втория етаж е проникнато с взлом. Защо е трябвало да разбиват отворени врати? Влизали са, разхвърляли са документи, папки, горили са. И всичко това след 3 часа, когато според официалните данни положението е било овладяно. Значи се поражда сериозно съмнение, че има участие отвътре. Техниката е фиксирала точното време на някои събития. 21:43 разбита врата на клуба на БСП. 21:45 проникнато в помещение на архива, което се намира от другата страна на входа на клуба. 21:56 отворена желязната врата на Дондуков да влязат червените барети и пожарникарите. 22:02 входа от към Знеполе. 22:06 кабинет 442 на 4-ти етаж. 22:07 кабинет 423. 22:12 връзката между основната сграда и Московска 3/5. 23 проникнато на покрива на Московска. 23:4 парното помещение. 23:8 двете стълбищни врати на ресторанта. 23:16 двойната врата на бюфета от към Московска. 23:16 товарен асансьор на бюфета. 23:19 ресторанта и външната сграда на Дондуков 32, където е книгоразпространението. 23:19 вратите на кухнята на ресторанта. 23:21 кабинет 340 на 3-ти етаж. 23:27 спира тока в цялата сграда и техниката остава неизползваема. Значи, при мен излизат точно тези надписи. Когато се наруши вратата, т.е. когато се отвори вратата, дали се разбива или няма значение, той излиза като час. И вие ми прочетохте точно това, което е станало последователно. До какъв извод ви води това? Ами, това ми води, както преди казах, значи, тези хора, които са влизали, знаят къде влизат. Или поне им е обяснено за какво става въпрос. Вечерта, нали, като снимат, нали, че, нали, примерно снимат, нали, снимали са, обаче аз това не го знам, че са ме снимали. И аз съм на площада, нали, и на задния ход там, нали, където е кафенето, нали, като стоят тези събития. Явно са ме снимали там, нали, на това, но аз това не съм го знаел. И вече като след време получавам, нали, призовка да се явя евентуално, че като, нали, че евентуално, нали, ме смятат като, че съм тръгнал, нали, и съм заправил партийния дом, нали, така нататък, нали, съм бил в някаква група, нали, за запалването, нали, на партийния дом. И ме извикват, нали, викат в полицията и ми правят разпити и така нататък, нали, нали, явно искат да ми изкарат, нали, че съм един от попълвачите, нали, на партийния дом, нали, че аз съм в основа и така нататък. Всъщност, някъде една седмица преди да станат тия събития,
Аз дигнах основното ядро от зелени патрули и заминахме на експедиция, пирен, допити и така нататък. Тогава там останаха само 10 човека. Всички имаха индикации и Амадеус замина на поход тогава. Да, той казва, ние имахме... Но остави 2 палатки. Все пак имаше поддръжници от неговата партия. В този момент те са нещо като стъжанти. Нали? Значи тези хора, които оставих там, пак казвам, това бяха така хора, които кандидатстваха да влязат в организацията, защото при нас се влиза с 3 месеца пробен срок. Нали? За доказване тезата, че пожарът е провокация на самата БСП, Тренчев и сподвижниците му се позовават на забелязаната през нощта на 26 август бяла светлина горе. А Тренчев, не Тренчев, Петър Дертлиев. Горе некъде свети. Ама горе са светили сините патраули или зелените патраули. Те са били горе, те са светили. Виждала се е синята светлина на зелените патрули, защото електричеството вече не работи, не изгони системата. Светлината била излъчвана от източник, използван от участващите в погрома лица от зелените патрули. Това всичко е доказано, документирано е. Най-специфичното нещо за уния времена беше факта, че не се познавахме. Никой не знаеше кой е. Беше като на барикада. Ние тръгнахме от улицата, от Южния парк, къде ли не. Идват при тебе някакви хора и казват, ние сме с вас. Даваш му възможност. За съжаление, по този начин при нас дойдоха много хора от службите, много хора предатели, много хора платени, за да бъдат при нас и да вредят. И това беше едно от най-важните неща, заради които и до ден днешен все още не може да се оправим с хората от службата, с досията и така нататък. Доказателство имаше вече срещу хората на Саман. Единствено. Някои от тях условно може да се превръщат като доказателства срещу Тренчев, да той казва тази фраза, че ако долу след 11 часа не махнете звездата, ще щурмуваме. Тренчев каза нещо подобно. Макар че в интерес на истината, по време на когато ме разпитвах, аз изобщо отрекох. След друг е въпросът какъв контекст го е казал, че имаше ултиматум, имаше. Но какъв е контекст, защото най-често се казва, че е дал предупреждение и призовал за щурм. Аз не мога да кажа дали е призовал за щурм, дали е казал ако не го изпълните, дома ще бъде атакуван, защото голяма част нещата бяха неуправляеми. Ще ви кажа и как един западен вестник го коментира, че ако доктор Тренчев е запалил партийния дом, той щял да изгори до основи и би го казвам, че 1:1 е така. Ако аз исках да им организирам едно запалване, сега там щеше да е градинка и да играете като на Бастилията, Канкан. Това е положението. Реално изиграва ролята на знак. Иска или не иска Тренчев, то си беше като знак. Аз бях в екипа, който го разпитваше доктор Тренчев. Той признава, че това не е било право на линия на поведение тогава, но каза, целта ми беше да успокоя нещата. Но ефектът е обратен. Няма да спестя пък другата истина, на която съм свидетел, и която стана пред очите ми. Значи бяхме с доктор Кръстев и по някое време доктора ме извика и вика, Тренчев е оттатък от към Тондоков. И отидохме с доктора и Тренчев беше с този професор Сепетлиев. Значи бяхме 4-мата и съм свидетел на разговор категорично. Когато Сепетлиев разви идеята и Тренчев ни пита какво мислим по тази идея, значи казах му тогава категорично, че подобно нещо въобще не трябва да лансираме и въобще не трябва да мислим даже за такова нещо. Става дума за това, че Семерджиев да обяви военно положение. И според мен разговора с Семерджиев в телевизията по-късно се е състоял. Аз мога да поема
Аз мога да поема, може да загасите, когато почнем, ако почнем. Добре. Вижте, аз продължавам. Президента, него си е последната дума. И трябва да ви кажа нямате отговорност. Но кажете каква? Парламента, да разпуснете парламента, нали да бъде... Нямате сега явно не върви работа. Не върви работа. Вие искате... Различни позиции сме. Вие искате аз да поема за ангажимент за разпускане на парламента. Аз да поема обещание. За тази работа. Моля, документирахте ли го всичко това? Благодаря ви. Аз такъв ангажимент не мога да поема. Това означава въвеждане на военно положение. Аз такъв ангажимент и такава отговорност пред българския и пред историята на тази страна не мога да приема. Но моля да бъде фиксирано, че господин Тренчев и неговите приятели желаят президентско управление, военно положение. Точно така. Военно положение, истина е как. Слушал съм няколко пъти тази негова интерпретация на ситуацията в телевизията, където, ако не лъже памет, Тренчев и не помня кой още са му предлагали да обяви разпускане на парламента и своего рода военно положение. Президентско управление. Аз смятам това за абсолютна дивотия. Абсолютна дивотия. И го казвам съвършено откровено. Аз смятам, че в тогавашния момент нямаше условия за такова нещо в България. Ако това беше станало, това означава гражданска война. Това означава кръв. Аз му казвах на генерал Семерджиев, ти си човек облечен във власт, намеси се, разпореди тук органите на реда да предотвратят тая вакханлия, пожарникарите да гасят, милиционерите да отцепат района. Това му казах, ти си вице-президента. Президента си фанал една работа и някъде по Варна, нали? Министър-председател Луканов, не го знам на къде е избягал и така нататък. Единственият човек, който там се мутаеше в наличност, който има някаква власт, сега не казвам, че тази власт е кой знае каква, ама в такива моменти кой гледа правомощие, нали? Все пак е човек вице-президент. Заместник-председател, скоби вице-президент. Нали, и тази глупост да имаше по това време, нали, му казвам, направи нещо, разпореди нещо. А той от това нещо вади заключението, че аз съм го молил да направи държавен преврат. Кратунът. Айде, не военно положение, президентско управление. Нали? Но това беше по същество военно положение да обява. Както и да е. В известен смисъл това е прав. Защото какво значи при една парламентарна република да обявиш президентско управление? Това е равносилно на преврат. Друго е, когато се изменя Конституцията и се прави президентско управление с силен президент, с големи правомощия и той действа на базата на Конституцията. Никой не може да го обвини. Аз това, което съм искал, госпожа, и днеска го искам, защото за съжаление има остатъци от него. Това е да няма комунизъм в тази държава. Една отхвърлена от историята система. Една система, която никъде по света не даде добър резултат и я отхвърли самата история и човечество. Не, че мразя хора, има много народ, който се повлече по хуманно звучащите тези на комунизма и обърка комунизма с комунизма и в името на това станаха сумати идиощини. Но тази работа нас не отдалечи от цивилизацията. Цели 45 години абсолютно в противоположна посока вървяхме. Това е нещо, което аз винаги ще вярвам и съм дълбоко убеден. И заради това съм тръгнал и срещу комунизма. Но някой сега да се опитва да каже, че аз съм искал едва ли не добре с това военно положение. Какво да се направи? Какво да се направи? Да се върне комунизма ли? Цялата държавна машина си беше в ръцете на комунистите. Цялата. И цялата отговорност за това, което се случи, е тяхна. Най-малкото поради факта, че те са били оторизираните лица, авторитетите, институциите, които в този момент е трябвало да реагират, да вземат отношение. И това този факт, който непрекъснато се повтаря. Това очудваще отсъствие на всички в този момент. Как пък така се случи, че между 9 часа вечерта на 26 август и 3 часа сутринта на 27 август никой да няма от ръководните лица в българската държава. Излетяхме за София. Някъде към 1:30 бяхме вече в Вътрешното министерство. Там се бяха събрали от лидерите на
парламентарно представените политически партии. Желев постави въпроса защо не са защо силите сигурно не са действали. И започна разправията между Джуров, се обърна към Семерджиев и му каза, как може, вика, МВР нищо да ни предприеме нещо, това сори, къде бяха твоите хора, къде бяха хората тук, къде генерал Стоянов? Значи генерал Стоянов стоял настрани някъде. Тогава Семерджиев му отговори много остро. Вика, ние правихме всичко възможно, за да не се стигне до някакви сблъсъци, до някакви насилия, до някакви такива нещо, което да му обяснява. Аз разпоредих, да не се използва оръжие. Аз може да извикам танковата бригада. Но какво ще стане, ако дойде танковата бригада? И това са не кадрови войници, а наборни войници. Те нямат опит за подготовка. Нямат никаква подготовка. Джуров предложи на среднощното събрание да извикаме батальона вътрешни войски. Вътрешни войски са също наборни войници. Те нямат опит. Какво да ги хвърлим тях? Или ще ги пометат тях, или те ще трябва да проливат кръв. Какво да ви кажа? И този акт показва, че и милицията, и армията, и вътрешни войски стоят за други сили, а не за хората, които искат да има България. Милиционерите заповед да им се даде и бездействали 3 часа. Няма кой заповед да им даде. Затова те не са виновни. Позволено на никого. Това не е демокрация вече. Това е варварство. Това е престъпление. Това е неофашизъм. Това не е демокрация. Това е организирано, отмислено, с план, с действие против партията. Както така, демокрацията не се образува да се унищожават сгради, здания и постройки. Те ще има много такива пожари, защото дадохме демокрацията и си свалихме с извинение панталоните да покажем, че имаме в България демокрация. Знаете ли, че само с декларации и обращения към този народ не може? Трябва някакви по-сериозни и по-солидни мерки и закони. Те трябва да се спазват и от гражданите, и от всички. Да разберем, че Другаря Лилов нито е президент, нито е министър-председател, нито има държавна има власт, има закон. И този, който е предложен да го спазва, трябва да го спазва. Какво искате от мене? Да изкарам един звод тук от апарата на СК да стреля? Вие нямате звод, вие няма да го карате. Много е лесно на Лилов, на Станко Тодоров, на моите колеги от Висшия партиен съвет да ме разпъват на партийния съвет, който беше свикан след пожара. Много е лесно да стоиш тук. Добри Джуров, много хора не могат да разберат и Желю не е разбрал. Защо съм влезъл в сблъсък с министъра си? Защото той стои, праща хора от военното контрразузнаване, които се връщат от разстояние, му докладват. Да, там е така, генерал Семерджиев, там трябваше ги разгони, трябваше, нали. Лесно е да се говори така. Разбирате ли? Но аз не можех, съвестта ми не позволяваше. Понеже той през цялото време е бил участник в нещата, които са ставали на площада, в телевизията, не беше предмет на ухажване. Това мога да потвърдя. Членовете на Висшия съвет на партията се отнасяха доста, как да се изразя, за да бъда точен, доста хладно. Доста хладно. Мека дума, да. Мека дума, доста остро, хайде да употребя, по-близък до истина, доста остро. И не го криеха това, не го криеха, защото и те бяха на ръба на една оценка, която разбираше за какво става дума. Неговите книги четете ги? Чели ли сте книги? Четох Пожара. Пожара, не, там е една друга, втората, дето миналото не може, няма давност и нещо подобно. Аз май ще ти разказах миналия път. Да. Ме казах в очите, че не дай да се пишеш Матросов. Знам, че си изпълнява указанията. Ти бягаш от договорното. Не бягам от договорното, не знам, че така беше. Казах, ако трябва да се направи, ние изпълнявахме. Макар че аз само 3 месеца стоях, но мен ми се записа това за цял живот. То се отнася до
До оценката спомням си, че наистина ние нямахме време тогава, тъй като беше насрочен митинг на партията. Освен на политическа оценка на Висшия съвет, трябваше да се свика митинг, за да се ангажира партията. Трябва да се дигне на крак партията, тъй като може да се промени обстановката. И ние трябваше да бързаме за този митинг. Българската реакция, ако извършиха новозараждащите се български фашисти. Другари и другари, нападете нашия клуб. Аз ви призовавам да идвате всеки ден. На всички провокации на екстремистите, на всички провокации на ястребите в опозицията, до сега ние издържахме. Ще издържим и за бъдеще. Този материал е заснет няколко часа след пожара. Генерал Джуров, Анжел Вагенщайн, Александър Лилов, Петър Младенов, Андрей Луканов. Усмихват се. На какво се радват, няма да узнаем. 2 години по-късно пред вестник Стандарт Андрей Луканов ще даде интервю, което ще предизвика появата на едно прелюбопитно писмо. Писмо от Петър Бояджиев до главния прокурор на Република България, господин Иван Татарчев. Господин прокурор, в интервюто във вестник Стандарт от 30 януари 1993 година господин Андрей Луканов приписва като моя заслуга подпалването на партийния дом. Това е очевидна клевета. По този повод аз се считам задължен да направя следните писмени заявления. През периода август 1981, май 1991 година не съм бил на българска територия. През седмицата, която предшестваше подпалването на партийния дом, имах няколко телефонни разговора с доктор Тренчев по негова инициатива. Последният ми съобщи, че господин Луканов му е споделил, че той лично има желание проблемите с символите да се решават много по-бързо, но че среща сериозни трудности от страна на ортодоксалните в БСП. По тези съображения господин Луканов е изказал мнение, че доктор Тренчев може да го подпомогне в това трудно за него положение, като провокират общественото недоволство пред партийния дом. Аз предупредих доктор Тренчев, че е немислимо да се има доверие на изказаните от господин Луканов становища. Най-вероятното според мен беше това да е някаква уловка. Срещу доктор Тренчев беше предявено обвинение и беше направен опит да бъде предотвратено посещението му в Париж. Аз и съпругата на доктор Тренчев направихме необходимото той да получи съответната международна подкрепа и да пристигне в Париж, където аз го посрещнах. В специален разговор между мен и доктор Тренчев последния изказа мнението, че е бил подведен от Андрей Луканов и че той е убеден, че партийният дом е запален от определени кръгови на управляващата тогава партия. Това е страхотно, бе. Това е страхотно, бе. Не мога да ви бъда полезен, не познавам това писмо и трябва да се дискутира това или с Татарчев, или с Тренчев, за които става дума. Аз не съм в течение на това писмо, не мога да кажа нищо. Вие по едно и също време ли дадохте писмото на Ани Крулева и на Иван Татарчев? Да. Ани Крулева не я познавам и го изпратих по почтата. Препоръчано ли беше, как беше, но го изпратих адресирано по почтата. И по същото време поисках среща с Иван и с Татарчев и с Байл с Златарев. Отидохме и му връчих това писмо и му казах, че съм го изпратил на Ани Крулева. Сега, ако съм говорил това преди 18 години, нямам кристален спомен. Безспорно, че аз също съм роптал срещу символите. Бих роптал и днес. Но не си спомням да съм споделял, че Андрей Луканов, с който епизодично се виждах в качеството му на премиер. Тъй или иначе имаше много стачки, много протести. В една или друга степен трябваше да се срещаме с институциите, за да решаваме проблемите. Но аз нямам спомен той да се е оплаквал, че не може да се справи вътре с някаква опозиция в БСП. Много странно. Не знам не съм чул за това. Обикновено научавам за разговорите на Тренчев с
С бившите комунисти от техните мемуари. Не бих могъл и не бих си позволил да правя интерпретация на причините, на обосновката за тези неща. Няма го Андрей, за да може да се защити, да може да каже какви факти седат зад неговата теза. Но я смятам за недостоверна теза. Ще почна хронологично. Тъй като края на 89-90-та година Константин Трейчев като председател на Подкрепа беше в най-тесни връзки с мен ежедневни, а някой път и понякога и няколко пъти на ден. Получаваше пълната подкрепа, ние го свързахме с два френски синдиката, той беше идвал там. Още по време, когато го гонеха. Да, и преди това, разбира се, но в този период той се съветваше изключително много, нали? Директно. Аз бях, разбира се, винаги внимателен за даване на съвети, защото съвети лесно се дават, когато са на разстояние. Не мисля, че той е дирижирал тази работа. Той не беше такава фигура голяма, как, моля ви се. Да. После вие сигурно разполагате с речите, които са произнесени на митинга, за да мислите, че Бояджиев, който въобще не се мярка из тези информации, подпалвача. Господин Бояджиев задочно го познавам от дисидентския период, да го кажем, преди 10 ноември, защото сме се чували по телефона. Той ни уреждаше интервюта с западните радиостанции. Ние му звънем и той каже, след половин час ще се обади Румяна Озунова от Свободна Европа или Еди кой си от Дойче Вели и така нататък. Хубаво, но познанството ни беше задочно. Разбира се, след събитията и това продължавахме да се чуваме от време на време по телефона. Първо искам да кажа, че ние бяхме неформална група, емигрантите, които помагахме. Тук бяхме на приятелска основа. Всичко, което сме го правили частно. Без никаква финансова подкрепа, защото се разправяше, че служби, това дори в документите на държавна сигурност сега, които ни следяха, чета, че с помощта на френското разузнаване и това просто те не са могли да си представят, че може да се правят такива неща без подкрепата на някакво разузнаване. Ние ги правихме без. Един ден той в телефонния разговор, аз вече знаех, че те бяха получили от него, не беше тайна, че бяха получили първата помощ от около 250 хиляди лева, нещо такова, от правителството на Луканова за синдиката Подкрепа. За функциониране, демократизиране и т.н. И Константин с неговия стил, а той е много, все пак той е малко егоцентричен, всички знаят, и обича прожекторите, обича да бъде канен, обича да се среща с големи хора и т.н. И той ги приемаше често Луканов, и официално той беше първо. И казва, той вика, поиска да говорим на 4 очи. И ми каза, това беше свързано и с петолъчката, доколкото се спомням, и ми каза, виж, вземи, помогнете, ако искате малко, защото с нашите чугунени глави аз не мога да се оправя. Помогнете, направите малко шум около партийния дом, разбира се, пък може и нещо повече да направите. И Константин, пълнах повече. Той служава и клечката да му се тегли, в такъв смисъл, ще му е казал той. Но да ми помогнете срещу нашите чугунени глави, защото сам аз не мога да се приборя. И това му дава и един нюанс, че той пък може да им помогне финансово повече да се завъртят. И Константин ми каза това нещо по телефона. Аз далеч бях от мащабите на всичко това в този момент. Но към Константине, аз не им вярвам и внимавай, защото тези хора къде могат да завидат и докъде могат да завидат нещата. Не влизай в... Много не сме в ситуация да влезем да играем и големи игри с тях, защото
Първо и нямаме такъв опит, нямаме такава база, каквато те имат, информационна и т.н. Сега Петър Бояджиев, разбира се, така една, както се оказа, твърде странна личност, защото така моето впечатление беше за един яростен антикомунист, който наистина в конкретни моменти ни е помагал, а ние общо взето това ни беше основната идеология. След това този човек дойде в България и някак си така по твърде странен начин той се хвана именно с тези комунисти. Дори беше, ако не се лъжи, и техен кандидат. Сега това нещо, безспорно, че повдига определена група въпроси, но аз не се наявам да ги коментирам. Нямам спомен Луканов да е искал от мене намеса. А и между другото, дори от това писмо не става ясно, бил съм подведен в какво? Да организирам метеж, палеж. Значи той отрича и че сме го обсъждали. А пък ние толкова го обсъждахме, защото те заради това не искат да го пуснат. И ако аз не бех се намесил Фреди и тентатък да се свършим, той нямаше да замине. Сценария ще се наложи, защото е следствен. Нали? И аз му казах, ти не можеш да се притесняваш в този процес, защото друг го е запалил. Ти си забъркан в тази работа. Ти можеш да манифестираш, можеш да отидеш, можеш да крещиш т.н. против петолъчката, но да ти инкриминира, че ти си запалил процеса, дома, нали, малко трудно. Трябваше да има едно хубаво разследване, за което ние между другото настоявахме, включително с западни експерти, колеги от Запад, шефове на синдикални централи. Това между другото е вярно, че той и жена ми са започнали да организират така общественото мнение, най-вече имигрантите, но по друга линия се организираха профсъюзите. И искаха във Виена да направят контрапроцес. Ако тук безумието стигне до степен наистина да има някакъв процес. Още повече, че аз бях вече гърмян зайки, също ми пукаше от тия момчета, нали? Но до такова нещо не се стигна. Както виждате, ето, вие ми четете част от... това е следствие, не е дело още. Следствено дело е по-точно, така ли е точният термин, с което нито съм запознат, нито някой ме е викала, поне така от... за обща култура да се запозная с това дело, което го прекратяват, за какво е говорено, кой какво е казал и така нататък. По това време Държавна сигурност имаше необичайно повишен интерес към личността на Тренчев. Моя секретарка тогава беше доста близка на Тренчев. Даже по негова препоръка тя влиза в СДС. И точно по това време никъде беше викана малко след това, от Държавна сигурност да свидетелства. Но не е свидетелство. Отказал да дава каквито и показания. Тогава излезе и псевдонима на Тренчев, агент Павлов. И факти, които бяха около него, че с цял уж да предотврати някакви размери на наркомания сред подрастващите, той бил принуден да дава сведения на Държавна сигурност. Ако Луканов е споделял с Тренчев, по-скоро го приемам като намек, а не съюз. Дайте сваляме старите кадри. По-скоро като намек. Ако се усети, ако не се усети Тренчев, може би не го е разбрал даже, както тук после опровергават, колкото разбирам, нали, казва, че няма такъв разговор. Да, може би не го е разбрал даже, ако е имал такъв намек. Но не изключено да му е подхвърлил. Луканов е бил човек с други виждания, може би в момента, по-бързо да мине този процес на задръжки и прочее, да тръгне се отпуши. Луканов все пак беше един голям политически играч, от голям мащаб. Какви планове са се въртяли в главата му, какво е крил и така нататък, Господ знае само, защото това е при него сега. Но чак пък за такава координация. Сега, от друга страна трябва да имаме предвид, че и Собаджиев и Тренчев бяха известни в средите на СДС като така по-революционните, по-крайните
все пак и двамата бяха, така да се каже, царете на площадите тогава, нали? И тази по-екстремистка част от антикомунистическата опозиция бяха техни хора. Това е факт. Вие ми казахте, че последната седмица или 10 дни преди пожара е имало голямо движение в партийния дом. Да, така ли? да. От много хора, включително и пожарникари. Да. Значи имаше движение, имаше дежурни, имаше съвещания и то по всяко време. В смисъл вечерта късно или пък сутринта в 9 часа или по обяд, нали? По-необичайно от предишния, да, така ли? Просто режима беше по друг начин. Не е както си беше нормалният работен режим на тази сграда. Просто бяха променени условията. И хората съответно хем бяха по-малко, хем така, нали, не начесто, да кажем, необичайно, нали, не по едно и също време да се събират и в точно определени отдели. Значи малко хаотично, т.е. един отдел вика друг отдел, друг и така. Ето, по този начин. Искате да кажете, че в тази, примерно една седмица И, преди пожара има нещо необичайно в самата... Да, в сградата самия има нещо режим. необичайно, защото просто хората даже бяха като че ли изтеглени от сграда. Даже не знам къде, може би там някъде в друга сграда повечето от хората бяха. Защо парламентарната анкетна комисия е пренебрегнала показанието на Димитър Луджев за Александър Мирчев? Нещо говореше да, но не мога да си го спомня. Александър Мирчев се обадил и е казал, че всъщност те са го направили. Според обвинителното заключение, Александър Мирчев е казал, че следователите и техните клиенти са подготвили провокацията. Официалните постъпки на следствените органи да разпитат Александър Мирчев не дадоха положителен резултат до края на предварителното производство. По тази причина тази версия беше отхвърлена. С Александър Мирчев се бяхме сближили по време на кръглата маса. Той беше говорител на БСП, много интелигентен човек, настроен силно реформаторски. Само за сведение, 1988 година го отстраняват по време на голямата чистка на декемврийския пленум в обвинение за горбачовизъм. Нали? Официално не е така, но така е повода. През лятото на 1989 година той беше отстранен от говорител. След като го отстраниха, той печели една стипендия, тя беше свързана с НАТО и не можеше да замине без да получи препоръка от някой доказан демократ. Нали. Той беше наплашен много. Той през цялото време твърдеше, че го следят, че го наблюдават, че всеки момент може нещо да го репресират, че вече е нон-грата, изхвърлен и единствената му мисъл е как да оцелее и да избяга, да напусне. Беше няколко дена след пожара, когато той дойде вкъщи, даже не ми се обади по телефон, а дойде вкъщи. И заехме се разхождаме. Беше много възбуден и ми каза, пожара партийния дом, цялата тази случка, всичко това е организирано от нашите хора. Нашите хора. И от 2 месеца, 3 тече, има специална група създадена, която се занимава с прочистването на архивите, ликвидирането на архивите и се знаеше и много се бързаше. Напоследък много се наплашиха наши хора и много, казва се, така, настояваше да се по-голяма, колко се може по-бързо да се приключи работата по разчистването, прикриването и така на архивите, след избора на президента Желев. Тъй като се смяташе, че президента Желев ще сложи ръка върху службите за сигурност и оттам вече ще може да се спре прочистването. И казва, знаехме, че групата ще проведе някои специални, екстрени, изварени мероприятия по прочистването. Никой не знаеше, че ще се направи по този начин. Сега ви го научавам, че всичко се е ръководило, нали, от няколко души, нали, свързани с Лилов. Сега, дали, защото Лилов беше основният опонент, това е друг въпрос, но свързани с Лилов. Че дежурният по партийен дом Сербезов е разпоредил комендантството или групата по комендантството, по охраната, да напусне
То си имало някаква организирана такава структура, отговорници на етажи и така нататък. Че е имало подготвени хора с ключови и други такива възможности за достъп, които е трябвало да действат, нали, в нея нощ. Наши са организирали, знам го със сигурност, унищожени са архиви, изнесени са архиви. Даже той каза, че са инсценирани няколко места, където обаче не е имало нищо съществено, нищо важно. Всичко важно, вика, е изнесено, всичко е скрито. Това, което вика, е изгорено и ликвидирано, нали, практически е само инсценировка. По инвентарните списъци това, което са заличени, е направено предварително. Те са знаели къде, какво ще бъде унищожено, прибрали са го и казва се, посочи, по списък се посочва, че това е изгоряло и това го няма. Така че това е насочено към деловодство, към архива, към такива помещения, нали, където има някаква документация, това е любопитно, има селективен подбор. Така беше записано в справката, която получихме тогава. Селективен подбор. Пред парламентарната анкетна комисия вие сте споменал две имена – Любен Гоцев и Александър Лилов. Аз сега в момента, да бъдем честни, аз в момента сещам, че Сербезов е разпоредил, че той е ръководил мероприятието. Ти ми казваш, че съм казал и Гоцев, значи съм го казал тогава, защото той ми го е казал. Той ми го е казал. Няма кой друг да му го каже. Просто няма кой друг. Защото от него вероятно знам, няма откъде други да знам, че щаба на Гоцев е разположен в партийния дом, че си има свой екип от хора, има си, че там работят, той така казваше, че те 90 на 100 са ченгета, най-различни ченгета, много опитни хора. Но това е. Възможно ли е да са искали да прикрият финансови операции? Как е възможно? Е задължително. Това, което има данни. Има една субсидия от $200,000, която по разпореждане на Луканов е дадена през 89-та, края на 89-та година е дадена на ЦК на БКП. Нали? Явно, че дадени са много други такива субсидии. Няма документи никакви за тях. Всичко, те са унищожени, ликвидирани. Така че това е със сигурност. Документи, да кажем, по-голяма щаб, валутната комисия, решения, възможно там да е имало. Защото решенията на валутната комисия ги няма в което към Политбюро. Може са и те там. Решение Б, които са. За всъщност най-големите трансфери, които са правени, нали, взимане на големи дългови, трансфери в чужбина и други такива операции. Нали. Така че съвсем нормално е там да е била документация на валутната комисия, на комисията по научен и технически какъв прогрес беше, която е Борен Огнян Дойнов, нали, за там пък са най-големите инвестиции. Да, няма ги тези документи. Много, има една част, остане банката, Външно-търговска банка, но специално тези, които би трябвало да са от архива на комисия, ги няма. Така че, вероятно и за тях са погрижили. Отдел деловодство, сектор текущ архив. Стая 22 се намираше на междинния етаж непосредствено до една от залите на клуба на БСП на ъгъла към банката и галерията. Изгоряла е изцяло. Надяваме се, че не е влизано в нея, нищо не е изнасено и всичко в това число и документите са изгорели. Според очевидци, стая 22 и стая 22А са запалени най-напред и най-ярко са горяли. Всички документи, съхранявани в стая 22, са поверителни. Какво по-конкретно се съхраняваше в стая 22 и изгоря? Оригиналите на решенията на Политбюро на ЦК на БКП от 76 и 77. Оригиналите на решенията на секретарията на Централния комитет на БКП от 76-та, 77-та, част от 84-та, 85-та до 87-та. Картотеката за решенията на Политбюро за пленумите и конгресите за периода 76-87. Картотеката за решение Б за периода 46-89 година. Пожарът е част от една верига събития. И
Трябва да се види какви събития са последвали, какви събития настъпват по-късно, за да прецени човек кой е свършил цялата тази работа. Аз съм дълбоко убеден, че в момента нас ни управляват подпалвачите на партийния дом. Те управляват България. Това са тези хора. Това е една мафия, родена от съюза между бивши тайни служби, криминални среди и различен такъв лумпенски, различни лумпени от онзи период. И съм много скептичен за това, че вие изобщо ще завършите този филм и че той някога ще бъде излъчен, ако го завършите. Тези хора са зли хора, това са лоши хора, това са хора, които не се интересуват от България, които се интересуват лично, само от личния си интерес, които имат просто мотивация на най-ниско равнище, които не се вълнуват от ценности. Това са лоши хора. Това е буклука на България. За съжаление, той управлява.